Една идея за концептуален проект има различни подходи. Значи има класически варианти. Първо идва идеята, след това работиш и пак размисляваш. Сега, обаче, смея да твърдя като автор, който работи в тази област, разбира се, е, че понякога, дори то не е по-различно от другия тип фотография, вдъхновението също може да ти даде идея за концепция. Ние сме в крайна сметка, хората сме същества, които виждаме с очите. Говоря за хора, които нямат увреждания, нали? И със сигурност това наше възприемане, дори нали, приемаме шумови звуци и така нататък, това също влияе по някакъв начин. Всички тези сетива ни помагат понякога да се роди някаква идея. Аз, примерно, си признавам честно, много от моите проекти може да изглеждат много помислени предварително. Първо ги намирам, вдъхновявам се, виждам нещо, това ми отваря очите, тогава мисля и после пак работя. И после пак мисля. Така се заражда една концептуална идея. И разбира се, нали, при концептуалната фотография, нещо, което пак много малко се говори пред нас, така у нас, е, че как ще бъде тя опакована. Това е като един продукт, който го предлагаш на пазара. Опаковката е най-важното нещо. Сега някой си помисли опаковка за бомбони. Не. И той е в същият контекст. Как ще опаковаш един продукт? Как ще опаковаш една идея, за да може ти да я поднесеш на зрителя по някакъв начин тя да бъде разбираема? Дали фотографията, която си заснел, ще бъде на стена, дали ще бъде на пода, дали ще бъде на тавана, дали ще бъде прожектирана или така нататък. Няма никакво значение, има най-различни методи. Е от много голямо значение. И затова това е винаги съм казвал, че за добрата фотография, дори каквато и фотография да бъде, 50% от ефекта на фотографията е как ти като автор ще я представиш на публиката в най-брилянтния си вариант, така както ти го разбираш като автор. Истината е, че когато ти го разбираш и хората го разбират. Проблема е, че има много хора, говорят много сложно и нищо не се разбира и това подсказва, че те сами не знаят за какво говорят. Нали? Това трябва да е абсолютно ясно. Така че това са много важни аспекти. Нали, презентационната форма върви заедно с концепцията. Дали има ограничения или някакви рамки, които се спазват, аз казах, че в момента, в който попаднем в рамка, това е ограничение. За красотата си говорихме. То може и да бъде и друго, разбира се. Няма. В никакъв случай няма ограничения. Свободата е най-важното нещо в изкуството. Да изразяваш себе си така, както ти желаеш. Всъщност, вижте, когато говорим за продажби на фотография, ти не продаваш само фотографията или продажби на изкуство. Колекционерите си купуват творчеството на артиста, начина му на живот. Те не купуват изображението. И това трябва да е ясно на всички. Никой не си купува изображението, защото винаги има по-добро и по-добро. Не е до това. Въпросът е колко от душата си дал вътре, как го живееш, как то се е родило като едно същество, живо. Това прави разликата. Никой не си купува изображението си от колекционерите, за да си украсява стените. Това са пълни глупости. Това трябва всички да го знаят. От красиви картини никой няма нужда. Има нужда от картини с послания, от впечатления, от вдъхновения, от трепети. Както е живота, нали? Има любов, нали? Тръпнеш, нали? Нещо се случва. Моля да ми пускат само едни маргаритки, дето няма нищо в тях. Има, за някой може и да има, няма проблем. Аз съм окей. Ако са маргаритките на Маргарет Тачър, може. Добре. Вдъхновение и идеи може да черпите от това интервю, това всички го разбраха, мисля, че е ясно. Шегувам се, разбира се. Това всеки сам да реши за себе си, но със сигурност на място, което се намираме тук на Златни пят, дали тази стена зад мен, тази арка, която виждам е изкуствено създадена, от всеки ден може да черпим вдъхновение. Дори вдъхновение след един такъв разговор може пак да черпим вдъхновение. Вдъхновение всичко може да бъде. Всичко зависи от темите, които ни интересуват. Това е моята тема, природа, архитектура, хора, социална проблематика и така нататък. Аз не виждам никакви ограничения. Няма правила за тези неща.
Това е като при всички други жанрове от фотографията, абсолютна свобода. Вдъхновение може да има от всичко. Разбира се, че и от автори, от музика, от живописни картини, скулптури, както казах, архитектура и така нататък. Всъщност не бих искал с хората нещо да разбират. Хората много не обичат да разбират, да си кажем истината. Но малко така малко да им покажеш нещо различно, мисля, че е хубаво. Значи се е случило нещо с различен поглед на нещата. Не случайно аз като учител и преподавател по фотография вече доста години, те при мен, аз съм работил с хора, които просто умираха за репортажа, те го захвърлиха и им казвам, това ти е силата, и като се докоснаха до мен, викат, аз ще стана концептуалист, много по-ми допада. Ти попадаш в един тотален различен свят и не само, ще споделя дори за един колега Никола Михов, той ми каза преди няколко години, ти си първият човек, който ме определи стила на работа. Небезизвестният Никола Михов, респект за това, което прави. Ако някой ни се сещат с Forget Your Past, една от най-известните му фотографски книги, или въобще работи в жанра фотокнига. Тази книга, която представи емблематичните паметници на България. Аз така на някои изложби го гледах последните му проекти и викам, ти хем си репортажно-документален, хем си концептуалист. Той казва, много ти благодаря, никой не беше направил такова определение. Така че концептуалната фотография може да влезне във всяка ниша, както го казах. Дори в рекламата. Тя една реклама, няма ли концепция в нея, тя е слаба. Тя не се приема. Трябва да има някаква идея.